Защо цената на етера е свързана с цената на биткоин и се движи заедно с нея? Защото биткоин е царят на криптовалутите. Той буквално повлича със себе си всичко. Не знам как да го обясня. Просто не знам как да го обясня, но за мен е толкова очевидно защо. Биткоин е най-важната криптовалута. Целият пазар се влияе от биткоин. И просто е така. С времето, в бъдещето, ще се декапва. Например, следва въпроса. Добре, защо биткоин се влияе от акциите? Нали? Акциите надолу, биткоин надолу. Акциите нагоре, биткоин нагоре. Защо? Нали? Каква е логиката? Биткоин е напълно различно от акциите, нали? По принцип. Впоследствие ще се декапълна, ще се отделят цените и зависимости. Но все още сме твърде рано. Също и ситирам биткоин. Към момента са капълна, обзети са. И биткоин какво там прави? Обжето всичко повлича със себе си. Повлича го нагоре, повлича го надолу. И тирам е по-фалатал, като биткоин малко скочи нагоре, и тирам още повече скочи надолу. Биткоин като малко пада надолу, и тирам още повече надолу. И съответно мисля беше, че аз лично, как да кажа, смятам, че ще отнеме още 5-10 години, докато биткоин се декапълне тотално от стокс. Та наистина голяма адопшън да има. А етирам за да се декапълне, това по-скоро може и по-скоро. В смисъл, не 5-10 години, ами 3-5 години, докато етирам се декапълне от биткоина и вече да може да имаме тотално различно движение на цената. Но към момента биткоин просто е царя на криптовалутите и той код каже, това се случва. Това е.